знаеш какво ставиш. Стана, колите на жъст. Охо! Оп, избере всичко. Изприди колите стана на гъс. Месец се ти е дал майка. Май, това се вали яко, какво става иде? Май се типа колите, ора. Абе, взимате лева толкова с него. Я. Мале преба колите си ме пуска сама на стана на скрибаци. Леве, ясно едно зърно от преба, да не го зърно ясно. Така се смея все по секунда. Мале, та преди хора. Ец! Я... Скри за пъти сюда някой поставите се подпърди. Но май няма намерение да намалва. Значи се колите са тавай. О, е! Джамовете се държат. Его! Знаеш, път ти е тук за бели. Абе, взима телефона толкова след мамичката му, бе! Телевизията вчера си проверите в там, където в финалите, хората са били с преборили, толкова много се е